първото, което ще направя, е да си отрежа две линии от асист конеца с дължина 9 см. Защо 9 см? Защото линията ще бъде двойна. За целта ви е необходим доста остър инструмент. Това е специална ножичка за рязане на плетени влакна. Ето и двете ни асист линейки. Термосиваемия шлох трябва да е с дължина 2 см. И сега можем да започваме с изпълнението на самия монтаж. Начинът, по който се прави, е с нанизването на самия конец. Единият му край влиза в другия. Ето, това е специална игла, която пристига в комплект с асист линията. Служи за вдяване. Избирате си единия край и внимателно вкарвате иглата вътре в кухината на самата асист линия. Виждате колко лесно се нанизва. И сега търся средата на самия конец, който съм отрязал. Става много лесно, просто като проверявате. Ето, това е средната част. Сега с прилагане на минимално усилие изкарвам иглата през самия конец. Сега вече трябва да я закачим за вирбълчето, което ще ползваме. Нанизвам го на асист конеца, след което трябва да върна края му в кухата част. Леко и внимателно го издърпваме. Ето. Ето, това е фактически края. Малко трябва да го притегнем, за да се тегне хубаво. И изглаждаме. Сега същото нещо трябва да направим и с второто конче. Ето, сега имаме двете ни асист линейки, закачени на вирбала и относително подравнени. Следващата стъпка, която трябва да изпълним, е вече да вземем куката. Много важно нещо да не забравим. Ще спестите доста усилия, ако първо сложите шлаха. Ето ги нанизани двата шлаха. И сега може да започнем вече монтирането на самите куки. Ето ви е първата кука. Много е важно, когато я поставяте, да ориентирате правилно посоката, в която ще застане. Тя трябва да застане странично на халката на солид ринга на вирбала. Започвам бавно да вкарвам куката вътре в конеца. Сега в момента ще е на места вече. Сега тук вече може да избирате и посоката, в която ще застане самата кука. Аз в случая съм избрал да застане навън. Вижте. Сега слагаме на мухарското менгеменце. Така, започването на намотката е доста лесно. Просто трябва да хванете края на конеца успоредно на асист линията. Ето така. Намотката започва от ухото на куката. Аз лично първо правя няколко фиксиращи намотки, след което спирам, за да мога да си нагласа хубаво линията. Искам да застане прецизно в определена равнина. Ето. След което режа излишната част от началото на кончето и вече мога да продължа да фиксирам нататък. Самите намотки гледам да са стегнати и добре подредени, от това зависи здравината на самия монтаж все пак. Сега стигнах до края, започвам да връщам обратно, вече се стрема да уплътна намотките, да ги направя прецизно наредени и здрави.
Най-важен, разбира се, е края. Там трябва да направя малко повече. Това е фактически тези няколко намотки в края ще стопират изваждането на куката. Така че там трябва да бъдете най-прецизни. Сега правим един стопираш възъл. Това, което ми остава, е да нанеса лака, който окончателно ще фиксира тая връзка. Ползата Менгеменс е, че може да си завъртите самата кука в равнината, в която ще ви е удобно да работите. Ето. И след това директно мога да върна шлауха върху намотката. Ето, мисля, че това е добрата позиция. С запалка казахме, че свиваме термосвивания шлаух. Запали се част от лепилото, това не трябва да ви притесня. Едната ни кука вече е готова. Ще поставим и втората. Сега тук вече трябва да внимаваме двете куки да лежат в една равнина. Така сега ще сложим един често ползван цвят. Взимаме една халкичка за предпочитане 5 размер. Ще ни трябват клещи. Ето го поставянето на самата хълка, хванал се на склещите, лекичко стискане. Виждате колко лесно става. Ето ви готова кука, която съм си подготвил предварително. Това е кука размер 6.0, която е от другия тип, която ви показах. Да. Еми ето това е работната позиция.